С грижа за развитието и интелектуалното израстване на младите. Така условно съм озаглавила нашата среща днес с Димитър Драгнев, създател на летните школи по класически езици, който е и преподавател по латински в няколко училища в София и докторант в Софийския университет. Здравейте и добре дошли! Добър вечер на вас и на слушателите! Как се появи идеята за летните школи по класически езици? Идеята се появи постепенно, бих казал. Аз съм възпитаник на класическата гимназия на НГДЕК и на Софийския университет. След като завърших университета, така постепенно в мен се установи идеята, че трябва да има още възможности учениците и студентите, които искат още допълнително да се занимават с това, което харесват, а именно класическите езици, да имат възможност за една изява, за едно по-различно изживяване, и това именно да става през лятото, когато те са освободени от всякакви грижи за изпити, за други неща, а са през ваканция, се намират във ваканция и могат спокойно да се занимават, пак казвам, с това, което им харесва и това, което обичат древните езици. Кога се появи тази идея? Бих казал, формулирана през 2013 година, отново през лятото. Бях на морето, даже си пазя тетрадката, където съм си записал лятна идеята. Школа. Така да. Ли? Но всъщност това е, понеже тук може би е момента да разкажем какво по-точно се случва на тези школи и какво е по-различното от това, което се прави в училище и в университета. По-различното е това, че се стремим не просто да четем, да изучаваме древните текстове, да изучаваме граматиката, лексиката на древните езици, които са в основа, теми, които са така или иначе в основата на всяко едно сериозно, академично, включително занимание с древните езици. Но по време на школите се опитваме и да общуваме на тези езици, т.е. да говорим, да пишем, да изпълняваме по различни начини текстовете, които древните, и не само древните хора, са ни оставили. Тоест, накратко казано, за да си го представят слушателите, по време на школите се говори на латински, говори се на старогръцки между ученици и преподаватели. Това са школи за ученици и студенти. Ученици на каква възраст, на кои класове? Ученици от 8 до 12 клас, т.е. в гимназията, така започна школата и така вече се провежда 8 години. Студенти, които са в обучение в момента, макар че има напоследък се включват, последната тази година имахме и университетски преподаватели от други специалности, които имат също досег с древните езици и решиха да се включат. Но, те се включиха в самата школа, в обучението. Да, те се включиха в самото обучение, да. Но от две години, понеже аз съм... Основната ми работа в момента е като учител по латински език в 17-то средно училище Дамян Горе в град София. И там учениците изучават латински както в гимназиалната степен, задължително, така от две години и в прогимназиалната степен, т.е. от 5 до 7 клас. Така че в последните две години направихме и още една школа. Кръстихме по класически езици и история, защото все пак за тези по-малки ученици древните езици не са основен предмет. Така че от две години имаме школа, в която има ученици и от 5 до 7 клас. Където учите и история, занимавате се с някои исторически събития. За мен е изненада, че младите хора проявяват интерес към латинския, старогръцкия, други древни езици. Какъв е техният подтик, за да се включат в тази школа?
Какво са ви споделяли? Те имат най-различни основания. Може би и те самите, когато се включат в разговора, най-добре ще споделят, но моето впечатление е, че те изпитват просто една любов към древните езици. Казвам това, доколкото нямам впечатлението, че те участват с някаква утилитарна цел, т.е. непременно за нещо да им послужи по-нататък, конкретно за някаква работа или за някакво обучение. Не, че това не е така, разбира се. Но за щастие, тъй като и в школата се стремим да имаме, както казах, основните ни занимания са свързани с четене и изучаване на античните текстове, но също така имаме много занимания с поезия, а древната поезия всъщност не се е чела от книги, а се е изпълнявала под музикален съпровод, така че това е нещо, което е така, бих казал, любима част на много от участниците в школата, именно тези музикални занимания, в които отново се занимаваме с древните езици. Бих казал, отново това е полезно за тях, защото част от тях се явяват в последствие на международни конкурси, в които трябва да превеждат античния поезия от латински на съвременен език. И чрез заниманията си с поезия, включително под формата и на музика, както е било през античността, те по един добър начин могат да запомнят и да възпроизведат стиховете. Просто поезията оживява за тях. Така че това мога да посоча като нещо, което им харесва и така ги мотивира за участие в школата. Казахте музика, аз видях снимки на вашата страница, където децата свирят на китари. Да. Това е, пак казвам, това е нещо, което е по някакъв начин различно от съвременната поезия, тъй като античната поезия се основавала не на редуването на ударени и неударени сирчки, както ние сме свикнали да възприемаме един поетичен текст. Нали, за древните поети, например, са избягвали римата, даже се е смятали за нещо, което не трябва да се допуска. Античната поезия се основава на тъй нареченото метрическо стихосложение, т.е. редуване на дълги и кратки срички. Български език не е такъв, който има такова редуване. Съответно, нашата поезия не се основава на това. И затова именно музиката ни помага да възприемаме по-добре античните стихове, както са ги възприемали и древните хора. Случва ли се през годините някои ученици, които са участвали веднъж в школата, да се запишат и в следващите години? Да. Всяка година ние провеждаме, особено в последните няколко издания, се стремим след школата да проведем една анкета, в която всеки посочва колко пъти е участвал, така че да имаме точен разчет кой, колко пъти, въобще какво е съотношението. Обикновено то е 50 на 50. 50% са тези, които са участвали поне веднъж и 50% са нови участници, но има и такива, които, значи, школата се провела 8 пъти вече. 8 години. Да. Има такива, които са участвали през всичките 8, някои през 7, някои през 6. Колко време продължава школата? Школата продължава през годините между 7 и 10 дни. Напоследък сме се спряли, последните години беше 9 дни. Нали, това е, пак казвам, школата, която включва учениците от гимназиалния етап и по-големите. Студентите, по-големите. За по-малките два пъти вече се проведе тази школа в 17-то училище, където тя продължи 5 дни.
Значи за по-малките е 5 дни. Как преминава един ден в школата? Разкажете ни. Обикновено сутрин, когато се предполага, че сме по-бодри, се занимаваме по групи, всеки според своето ниво. Тази година имахме 4 групи, в които заниманията протичаха паралелно. Всеки според своето ниво се занимаваме с антични текстове, латински, старогръцки. Всъщност по-коректно е да се каже не само антични текстове, но текстове написани на латински, старогръцки, защото тази година четохме и средновековни, и ренесансови текстове, тъй като латинския и старогръцкия все пак не се ограничават само до античността. Те са езици, които имат повече от 2000 години история и през цялото това време, в някои периоди повече, някои периоди по-малко, се е творил на тези езици. Така че ние се опитваме да включим текстове от различни епохи, да не се ограничаваме, с които се занимаваме. Пак, както обясних, стремим се преподавателите да говорят на съответния език по време на заниманията, учениците да отговарят. Това, разбира се, не е самоцелно, защото просто така се учи език. Да. Всеки, който учи език, се опитва да максимално от всякъде да бъде заобиколен от него, ако иска да постигне едно добро ниво на него. Имате и допълнителни лекции и лектори? Да. След обед са вече споменатите занимания с поезия. Разбира се, има и свободно време, в което всеки трябва да отдъхне. И последните 2 години лекциите бяха последното занимание за съответния, за всеки ден. Като там идват лектори от различни места, бих казал. Разбира се, най-много може би са те от Софийския университет, които по свое желание и по свое усмотрение, разбира се, след разговор какво би било полезно или интересно на участниците в съответната школа, съответната година, представят лекции по теми, които също и на тях им харесват, така че да... И може би са интересни за самите участници в школата. Това все пак са деца, макар и някои от тях да са в по-горните класове. Имате ли забавление? По какви други начини привличате вниманието им? С музиката? Ги разнообразявате? Да, музиката се харесва. Сега тази година за първи път така по... специално обърнахме внимание и на атлетическите състезания, тъй като тази година беше олимпийска година. Разбира се, олимпийските игри, както знаем, са нещо антично по своя происход. Така че ние се опитахме, разбира се, възможностите, които имаме, защото не разполагахме и с, в някои случаи с достатъчно пространство. Но, например, някакси се опитахме да пресъздадем някои от тези дисциплини, например, скока на дължина или стрелбата с лък, скока на дължина, между другото, в античността се е различавал от сегашния, тъй като е бил от място, скачали са с едни тежести 5 пъти последователно, което не е никак лесно. Така че това беше така атрактивно. Но... Опитвате се да разнообразявате живота им и пребиваването в лятната школа. Да. Димитър Драгнев е наш гост днес. Нека да ви кажа още нещо за него. Той е роден през 1992 година. Завършва Националната гимназия Древни езици и култури Константин Кирил Философ в София, а след това и специалност Класическа филология в Софийския университет Свети Климент Охридски. По време на обучението си в университета учи половин година в Рим в Академия
Vivarium Novum, така ли трябва да се изговори? Да. Където и преподаването, и всекидневното общуване между преподаватели и студенти, които са от няколко континента, се осъществява на латински и старогръцки език. Учи и близкоисточни езици в Тюбингенския университет в Германия, а след това завършва магистратури по старобългаристика и образователен менеджмент отново в Софийския университет, където в момента е докторант в катедра класическа филология. Освен това работи като учител по латински език в 17-то средно училище Дамян Груев, а в последните няколко години води и извънкласни занимания по латински език в Първа английска езикова гимназия и в Девета френска езикова гимназия Алфонс Дю Ламартин. Вече разбрахте, че от 2014 Димитър Драгнев организира лятна школа по класически езици, предназначени за ученици и студенти, които желаят да се задълбочат в познанията си по латински, старогръцки и други древни езици. През месец август школата се проведе за 8-ми път. Музика и след това продължаваме. Вие сте с Нощен хоризонт. Днес ви срещам с Димитър Драгнев, създател на летните школи по класически езици за ученици и студенти, преподавател по латински език и докторант в Софийския университет. Сега на телефона са учениците Вяра Георгиева и Димитър Димитров от Френската езикова гимназия. Здравейте, Вяра! Здравейте! Добър вечер, казвам и на Димитър. Добър вечер! Ще ни кажете ли как се поздравявате по време на школата? Ето, господин Драгнев е тук с мен в студиото и ще ви помоля да се поздравите както го правите в школата. Салвете, дискиполи! Салве, ето, магистър! Салве, магистър, салве! Отвалете се! Ден, оптим, етиом! Его нунг, етиом бунгареке посум услокви. Какво си... Кажете сега какво си казахте, господин Драгнев? Здравейте, ученици, здравейте, учителю, как сте? Благодаря, добре или не зле? И сега може вече на български да продължим. Добре, продължаваме на български. Въпросът е и към двама ви. Ще отговорите един по един. Защо решихте да се включите в тази школа, Вяра? Ами, всъщност за школата разбрах от господина, тъй като преди това... Имахме часове с него. Да. И доста интересна беше нашата първа среща. Впоследствие, след една година, той ни сподели за школата и всъщност така реших да се включа, защото защо не? Защо да не изживеем нещо ново, нещо интересно, нещо свързано с това, което обичаме, и реших да се включа. Митко, сега е ваша ред. Кажете, защо се включихте в лятната школа? Да, при мен ситуацията е подобна, ако не и същата. Господин Драгнев, понеже ние с Вяра сме в френската гимназия и директна връзка с класическите езици нямаме. И господин Драгнев ни представи тази школа към края на първата ни година обучение. И аз също вече се бях въодушевил и реших... И аз да пробвам, макар че признавам, първоначално не бях сигурен, но определено не съжалявам. Ако правилно разбирам, вие и двамата се включвате в школата по латински език в гимназията. Каква е причината да учите латински език, Митко? Ами, първоначално аз всъщност никога не съм... смятал за латински и по-общо класическите езици като някаква сфера на обучение, в която имам определен интерес. То преди две години, когато господин Драгнев предложи, аз тогава не го познавах, предложи да се сформира някаква група за изучаване на латински извън часовете. И от него, така, ако мога да кажа, всички започнахме и аз минимум се запознах с класическите езици. Вяра? Да, всъщност, както казах, нашата среща беше доста интересна. По време на първата седмица, която изобщо бях на новото училище, изведнъж той влезе и каза, някой би ли искал да се занимава с латински език.
И на мен ми прозвуча много интересно. Нещо, за което не се бях сещала до сега дори. Но нещо толкова ново. И всъщност, понеже в седми клас преди това се бях запознала с един вероятен господин по-български, който, на когото се възхищавах, защото винаги можеше да изкаже за етимологията на думите. Докосваше се и до старогръцки, и до латински. И тогава се досетих, защо да не тръгна и аз по този път? Защо да не видя какво ще стане? И имаше много моменти, в които беше трудно, беше, може би малко дори бях оплашена, че няма да се справя, но продължих, защото така, само чрез упорство и също вяра в себе си и в всички останали, човек ще постигне нещо много красиво. И затова много се радвам, че започнахме да учим латински. И много благодаря на господина, че ни показа тази красива негова страна на латински. Но вие учите и старогръцки. Латински е труден. Предполагам, че и старогръцки не е лесен. Как се справяте, Вяра? Ами, старогръцкият е много интересен всъщност. На мен това, което много ми харесва в него е колко е мелодичен, дори само при спрягането на глаголите, примерно на глагола съм в минало време, или при много други, човек може да забележи колко всъщност мелодично е всичко това. Това много ми харесва в него. Иначе като трудност, не бих казала, че са най-страшните езици. И след малко време всеки човек свиква и дори му става много-много приятно. Димитър? Да, определено мисля, че гръцкия е изключително страшен, първоначално идейки използващ различна азбука, нещо куриозно, нещо ново. Обаче мисля, че човек, като се занимае няколко седмици, тази азбука я научава и вече не е нещо толкова страшно. И после постепенно почва да разбира, че всъщност е изключително интересен и може би не толкова труден, колкото първоначално е предположил. Ако латинският може да ви е от полза, примерно, ако решите да учите медицина, старогръцкият едва ли ще ви е от полза, освен ако не учите философия или класическа филология, не сте ли си мислили понякога, че това е излишно? Вяра? Ами не. Не. Съм си помислила, че е излишно. Първо, защото вие споменахте философията. И всъщност, четейки това, което ни е останало, което е стигнало до нас, всеки отсява за себе си това, което смята важно за себе си. Това, което смята също така, че ще му помогне в израстването му като човек, като дух. И за това не съм си помислила, че е излишно. Никога не е излишно човек да знае нещо. Винаги ще го свържа с нещо друго, ще му помогне. Знанието наистина няма излишък в него. Да. Митко? Да, определено съм съгласен с това, което Вяра каза. Пък латински и гръцкия вървят ръка за ръка. И мисля, че човек като се качи на въртележката с класическите езици, трябва да продължи напред с всичките, където го влачи да. Наистина потока. Как преминава времето в школата, Димитре? Аз лично съм много доволен от как се проведе школата тази година. Определено, поне аз така мисля, имаше още по-интензивно изучаване на езиците, отколкото миналата година. И това не значи, че не е забавно, освен и полезно, но със сигурност има и сериозно изучаване. Не е безцелно губене на време, а има ясен смисъл в всичко, което правим, без да бъде натоварващо. Вяра? Да, всъщност лятната школа и тази миналата година е едно много интересно преживяване, бих казала аз. Нещо много специално, нещо, което не се появява в никото едно друго време на годината.
Много е... Това, което на мен много ми харесва, е, че като изучаваме всички тези езици и културата на тези древни времена, антични, всъщност ние това го правим в една среда. Ние се намираме между приятели, между близки и постоянно си говорим с тях, комуникираме и заедно учим. Не е всеки сам за себе си. Това е най-хубавото. Тази година дори имаше чужденец от Нидерландия. Запознахме се, станахме си големи приятели. Много се радвам, че всички толкова сме съдружни. Това много ми харесва. И всеки може да прави каквото иска. Има интересите на всеки, почти са покрити. Наистина е много хубаво. И затова аз много се радвам, че сме в тази школа. Ще продължите ли тази година, ще сте 10-ти клас във Френската гимназия, ще продължите ли да изучавате латински език, Вяра? О, да, със сигурност. Ние току-що тръгнахме да се опознаваме толкова добре. Няма как да го изоставя. Ще си вървим за ръчичка, пък и ще хванем и старогръцкия. И заедно ще вървим напред. Да. А Димитър, кажете ни вие вашето мнение, да, ще продължите. Със сигурност продължаваме с класическите езици. Това, което Вяра каза за чувството за общност в школата, наистина е така, защото всички се занимаваме самостоятелно през цялата учебна година с изучаването на класическите езици, но веднъж в годината се събираме всичките младежи, които имат интерес в това, и си споделяме какво сме правили. Наистина има това усещане за общност. Много ви благодаря за тази среща в Нощен хоризонт. Разговаряхме с учениците от 10-ти клас във Френската гимназия в София, Вяра Георгиева и Димитър Димитров. Ние продължаваме в студиото с Димитър Драгнев. Ако искате, можете да свалите слушалките. Много отворени, умни деца. Предполагам, че голяма част от вашите възпитаници са такива. Да, аз много им благодаря за това представяне и за тези думи. Те, бих казал, че даже по-добре от мене, отколкото аз би го направил, представиха школата. И това не ме очудва, защото школата има именно заради интереса на такива ученици, студенти, въобще млади хора като тях. Да се общува с младите, това е истинско богатство. Вие ги учите на доста неща, но на какво ви учат те? Това не е никак лек въпрос. Те също ме учат на класически езици, защото особено на школите, нали, се срещаме с ученици и студенти от различни училища, от различни университети тази година, освен от класическата гимназия, от френската гимназия, имаш ученици от американския колеж, от Софийската математическа гимназия, от 17-то училище, разбира се, и студенти от Софийския университет. Това е хубаво, защото всеки е изучавал вече, има някакъв опит в латински език, поне и в старогръцкия, повечето от тях, но всеки има различен опит и аз също се уча. Те са ми давали много интересни погледи и тук, нали, аз в момента просто се опитам да кажа конкретно за класическите езици, нали, че какво ме научават. Но те ви научават, предполагам, и на неща, свързани с реакцията в живота, с преценката им за света и живота и в България, примерно. Предполагам, че общувате и на такова ниво. Да. Всъщност, те ми показват, че те, бих казал, ни показват и на мен, и на другите преподаватели, че има смисъл това, което правите. Че и то има смисъл не просто като нещо, което е полезно за тях
по-отделно като кариера или като това, което се опитват те да постигнат в живота, има смисъл като да го правим, както и те казаха, заедно и като общност. Ще продължим по темата и след новините в 1 часа. Димитър Драгнев, създател на летните школи по класически езици, преподавател по латински и докторант в Софийския университет, е наш гост днес. Димитър Драгнев, докторант на Софийския университет, преподавател по латински в няколко училища в София и създател на лятната школа по класически езици за ученици и студенти. Той е наш гост днес. А сега на телефона е Марк Томов, възпитаник на Националната гимназия за древни езици и култури, който тази година ще е студент. През миналите години той е бил участник в летните школи, но тази година беше и един от преподавателите. Здравейте, Марк! Да, здравейте, здравейте. Кажете ни, кога за първи път се включихте в летните школи? Ами за първи път се включих, мисля, че през 2017 година. Кой клас бяхте тогава? Тогава бях 8-ми клас. Първата ми година в гимназията беше това. 8-ми срещу 9-ти, така ли? Да, така, това лято. Да, и оттам наследна се запалих в школите. И... и си ходя до сега, като вече, както вие самата казахте, и преподавам. Каква беше мотивацията ви, за да бъдете един от участниците в школата? Ами тогава, това лято между 8 и 9 клас, мотивацията ми главно беше интереса ми, който бях преди 8 клас към древните езици, най-вече към латинския, защото тогава беше наистина древни езици, които изучавахме 8 клас. Още реално на школата направих първите си стъпки по гръцки. И вече следващите години към това ми желание за древни езици се добавя желанието ми за социализация, защото както на всяко едно извън, на всяка една извънкласна дейност, там човек се среща с много хора и създава много приятелства, които са ми основните приятелства и до днес на практика. От тази година сте студент, къде и какво ще учите? Аз ще уча паралелно две неща. Едното е в Софийския университет, класическа филология, а другото ще бъде в университет в Лондон, SOA, което е School of Oriental and African Studies. Там ще занимавам с далечен изток и с китайски и японски. А как ще стане това паралелно обучение? Ами трудно, но някакси ще стане така. Оговорки и така. Онлайн ли ще бъде в Лондон или различно? И на живо. За сега избивлица да бъде онлайн, за жалост. И че мога някакси да ги съчетая нещата. Разбрах, че сте били в Рим, в Академия Вивариум Новум, където преди години е бил господин така. Драгнев. Кога бяхте там? Какво ви даде това обучение? Ами аз бях... годината, когато трябваше да бъде 11 клас, на практика аз просто не съм повтарял, взех изпитите, които се налагаха и така. Само се изкарах 11 клас в академията. Това, което ми даде първо, беше невероятен набор от приятелства с множество хора, идващи от цялото земно кълбо, от Китай, от Аржентина, от Колумбия, от Конго, от Гана, от Холандия. Както, например, сега един приятел от академията дойде да преподава заедно с нас на школата. Тъй, че това беше едната страна и другото, разбира се, много така задълбочи моите познания по латински и по гръцки и също така ми даде ясен отговор на въпроса, може би, защо трябва тези езици да се изучават и защо е хубаво да се изучават. Кажете до какъв отговор стигнахте? Ами, че на тези езици се пренася една невероятна мъдрост, която е хубаво така да бъде съхранена, да бъде осмислена, да бъде дори оспорена на моменти. С това начин за един съобразен диалог с тези автори, които поставят някаква теза, която въпреки, че е изложена преди 2000 години, че е повече, е валидна и до днес на практика. И казахме вече, че тази година бяхте един от преподавателите в лятната школа. Да. Какво преподавахте? Аз имах два часа. Единия беше час по Вергилий, четохме Енеида. Няколко различни части от първите четири книги.
А втория ми час беше по гръцки с така средно напредналите. Където четохме различни текстове, различни поеми на старогръцки лирици, като Сафон, например, или Анакреон. Разбрах, че с вас е бил и един човек, с когато сте се запознали в Академия Вивариум Новум в Рим. Това е нидерландеца, за който преди малко ни говори и Вяра, може би? Да, точно така също е. Дункан Кемпхюр се казва. И да, той така дойде, престраши се въпреки ситуацията и се така пожела да се присъедини към нас, към учителите на това мероприятие, което беше много красиво, разбира се, защото е точно това ни показва другата цялност на тези. Те създават връзки и приятелства. Смисъл на всичко останало. На какъв език децата от школата разговаряха с приятеля ви от Нидерландия? Ами само на латински. Само на латински. И да. Как се чувствахте сега от другата страна на лятната школа като преподавател? Ами от една страна беше много хубаво, защото аз смятам, може би това да се занимавам като мой професионален път, какво да преподавам. И така ми беше на страхотно усещане да преподавам тези, които ми беше преподавани вече 5 години. А от друга страна беше доста по-изтощително, разбира се, защото човек започва да се занимава с организация и така нататък, но пък беше на такава красива умора. Ще продължите в бъдеще, може би, като преподавател в летните школи? Да, разбира се. Има ли още нещо, което искате да споделите за това, което усетихте тази година, това, което ви дадоха тези школи през годините? Ами, от една страна това беше чувството за едно общество, за един приятелски кръг хора, които се събират тази година, които разговарят на различни теми, които забавляват заедно. Въпреки трудните ситуации, както знаем в наши дни. Да, заради... По-трудно, да, заради... COVID-кризата. Точно така е малко по-трудно да се срещаме ни с други, но пък ние казваме обратното, че не е толкова трудно. И друга страна, разбира се, удоволствието да се докосваме до авторите и да четем на тези два езика. Чудесно! Много ви благодаря, че бяхте с нас и с предаването Нощта хоризонт. Разговаряхме с Марк Томов, възпитаник на Националната гимназия за древни езици и култури, който е бил един от преподавателите тази година в лятната школа и който есента ще е студент по класическа филология в Софийския университет и по далекоисточни езици в университет в Лондон. Ние продължаваме с нашия гост в студиото Димитър Драгнев. Кажете ми, какво представлява обучението в Рим в Академия Вивариум Новум? Ето и Марк е бил там и вие сте били преди години. Да, обучението представлява един целогодишен курс. Значи там се отива обикновено в края на септември и учебната година продължава до средата на юни месец. Като даже доста от студентите и учениците, въобще тези, които се обучават там, както и Марк каза, понеже някои са от доста далечни страни, дори не се връщат за този период, стоят през цялото време. И именно това е целта, понеже там академията Вивариум Новум се помещава в един кампус, с голяма библиотека, с места за нощуване, нали всеки има своята стая, с учебни зали. Тоест, това е една отлична възможност за хора, които искат изцяло да се потопят в заниманията с древните езици. Говорите на латински ли през цялото време? Да, тъй като, пак, както казваме, има хора от цял свят, които владее всеки на различно ниво други езици, но всички са дошли да учат латински и старогръцки. Нали, те задължително имат някаква подготовка, поне по-латински, предварителна.
езика на общуването е латински, между, както между учещите, така и между учещите и преподавателите, или когато идват гости, пак идват гости от цял свят да изнасят някакви лекции. Интересно, колко време продължава обучението, казахте, една година? Да, една година, макар че някои остават и за втора година. Те, там има и също летни занимания, които през последните две години стават онлайн, пак поради разбираеми причини. Защо се говори на латински? Нали, това не е нещо самоцелно, или защото така някакси е по-интересно. То, разбира се, е интересно, но всъщност това е продължение на една традиция, тъй като, както казах и в, по-рано в разговора, латински и старогръцки не се ограничават само до античността. През тези повече от 2000 години винаги някъде имало хора, които не просто четат на латински и старогръцки, а говорят и пишат на тези езици. Съответно, има такава традиция. Това е образователна традиция, бих казал. Именно така да се изучават тези езици, чрез, не просто чрез четене и превеждане, както обикновено не се изучава, а се цяло, т.е. с говорене, с учене. Имам, например, часове по писане на латински и старогръцки. Отново чрез занимание с поезия в начина, по който го описахме. Така, а че... колко човека обикновено посещават тази една година? Да, между 20 и 40. Аз, когато бях, бяхме около 20 души. Аз бях през 2012 година. Сега, понеже през последните години академията вече се помещава в една прекрасна ренесансова вила близо до град Рим, вила Фалконьери, съответно се разшириха възможностите за, и за пренощуване, за повече общежитие, хора. Така че са до около 40 души. Но сега има и онлайн обучение. Да. Тоест, всеки ли, който иска, би могъл да се включи в това обучение към тази академия? Да. Да, макар че местата са ограничени. Но трябва да има някакво ниво на знания. Има и за съвсем начинаещи, макар че местата, да, пак казвам, местата са сравнително ограничени, но да, по принцип е отворено за всеки и това е хубавото, нали, нещо, което е, може би, като положително все пак от тази ситуация, която се намираме. Учили сте близкоисточни езици в Тюбингенския университет в Германия. Кога? Това беше след като завърших класическа филология. Всъщност учих втора бакалавърска степен, която беше свързана с история, езици, история и култура на Близкия изток и юдеистика като втора специалност в Тюбинген. Тоест там се занимавах основно с арабски, с персийски и с библейски еврейски език. Така, и колко езици знаете? Това е труден въпрос, защото как да кажа, знам какво е да се знае език и бих казал, че на едно добро сравнително професионално ниво 4, нали, като се включат, или 5, като се включат латинския, старогръцкия, старобългарския и съвременните немски и английски. Ползвам, разбира се, още редица езици, но но ще продължавате да учите, сигурно. Да. Димитър Драгнев, докторант в Софийския университет, преподавател по латински език, създател на летните школи по класически езици, е наш гост днес. Ако имате въпроси към него, звънете ни след една песен на телефони 963 1565 и 93 36 743, с код за София 02. Мобилният е 0889-202-207. А още сега можете да ни пишете на Skype Нощен хоризонт, изписано на латиница и с малки букви
с лято и на страницата ни във Фейсбук. Останете с нас! Вие сте с Нощен хоризонт. Телефоните за вас, уважаеми слушатели, са отворени. Разбрах, че имаме двама слушатели. Наш гост е Димитър Драгнев, преподавател по латински, докторант в Софийския университет, създател на летните школи по класически езици. Добър вечер, здравейте! Добра нощ! Добра да е, слушаме ви! Димитър Шхенов от Димитровград. Лека работа на екипа и успех на гостите ни нощ. Благодаря. Преди въпросите едно уточнение. Водещата каза, че сте роден 92-а година, но не спомена кой месец и кой ден. На 6 май. Денек телец като мене. Така се получава, да. Първият въпрос. Някой ви даде тая идея или вие сам си го измислихте за създаването на тая школа? Вторият въпрос. С какво се предвиждате до СЕУ? 289-4 или със собствен превоз? И последен въпрос. Държавата помага ли за тая инициатива или не? Благодаря. Благодаря за въпросите. Както казах, идеята се зароди постепенно. Благодарение на цялостните ми преживявания като ученик в класическата гимназия, после като студент в Софийския университет, после в Вивариум Новум и на други места в Европа, където съм пребивавал. И все пак, тук това е редно да го спомена, че в България има традиция с такива школи. Известно е, предполагам, че слушателите са чували за известната школа по физика на преподавателя Теодосий Теодосиев, така че взимайки тези примери и виждайки, че има интерес и към такива занимания с древните езици, постепенно се оформи идеята за лятната школа. Иначе до Софийския университет се предвиждам, аз не живея в студентски град, така че се предвиждам с други превозни средства, автобуси, тролейбуси. Някой помага ли ви? Държавата помага ли ви за тези школи? Не, конкретна помощ няма. То не бих казал, че е необходимо, защото на нас не е нужно място за провеждане. Всъщност тази година, а и през предишни години, школата се проведе в бази, които са собственост на Министерството на образованието. Разбира се, всички участници заплатиха пребиваването си, но там цените не са високи, така че тъй като това е нашето събитие, е, както казаха и другите участници, които се включиха по телефона, събиране на една общност, която няма нужда от някакви външни стимули, за да функционира, така че това не е някакъв наболял въпрос. Нали? Не се нуждаем от някаква съществена помощ в това отношение. Нещата се получават. Нека да чуем и другите слушатели. Здравейте, добър вечер. Ало, добър вечер. Вие сте, слушаме ви. Моля? Слушаме ви. Искам да питам, кирилицата славянска азбука ли или българска? Нека да чуем и другия слушател и след това. Това ли е вашия въпрос? Ало? Добър вечер, здравейте. Да, добра нощ. Надявам се, че аз съм в ефир. Да, да, господин Стойчовски. Да, благодаря ви. Добра нощ на целия екип, на вашия специален гост Димитър Драгнев. Да. Слушаме. Добра нощ и на слушателите, разбира се. Ще почна отзад напред. Възхитен съм от вашите ученици, тримата. Те са просто изключително интелигентни за възрастта си. Това е прекрасно, че те учат чужди езици. Аз самия започнах след 20 годишна възраст, защото прекалено много обичам футбола. Избърках със сигурност, защото най-добре се учи език в ранна възраст.
А когато човек научава чужд език, той научава по-добре собствения си език, това е ясно. Дори дъщерята на една ваша колежка, предполагам, това е професор Румя Крумова-Пешева, вече знае три езика на 13 години и записа испанска гимназия, френски втори език, така че тя на 18 години ще ползва 4 езика. А пък точно това, което вие преподавате, създава условия за тези млади хора да станат бъдещи археолози, дипломати и някои катедрите на Българската академия в науките и така нататък. Поздравление всички, които тази вечер ги чухме, до водещата. Да. Успех на предаването. До чуване. До чуване. Благодарим ви за това, което споделихте. Благодаря за тия думи. Имаше въпрос дали кирилицата е българска или славянска азбука. Това е, бих казал, един от моите любими въпроси като филолог. Аз ще отговоря така. И двете. И двата отговора са еднакво валидни. Зависи как разглеждаме. Естествено, кирилицата е българска азбука, доколкото тук се е създала по българските земи, доколкото днес пишем днес на български език чрез нея, но кирилицата също така е и славянска азбука, защото тя е създадена, за да не се ограничава само до един народ, а да има едно международно разпространение. И днес, както знаем, те я ползват нали, не само българите, а много народи по света. Тя може да бъде наречена по някакъв начин и гръцка даже, защото всъщност може би не всички слушатели са се замислили, че в оригиналния си вариант, старобългарския, кирилицата съдържа всички букви от гръцката азбука, т.е. с нея еднакво може да се пише добре и на гръцки език, и на български език. И това е едно от нейните големи достоинства. И ние, между другото, на школата, тъй като това е един повод да кажа, когато започваме да се обучаваме по старогръцки език с тези, които до момента не са го изучавали, всъщност първо правим преглед на точно на старобългарската кирилица, поради изпоменатите причини, че тя съдържа всички букви от гръцката азбука. Прочитаме на старобългарски трактата за буквите от Черноризец Храбър, тъй като там се вижда колко важни сведения ни се дават и колко добре са познавали гръцки език нашите предци и всъщност колко важно е било още за тях да познават добре и другите езици, които ние не окачествяваме като класически в тесния смисъл на думата, т.е. латински и старогръцкия. Така че това е пътя, по който се свързваме и с нашия класически език, който е старобългарския. Това също е дълъг въпрос, дали имаме пълно право да наречем старобългарския класически език. Да не влизаме сега в тази тема. Това е дълъг въпрос също, да. Искам да ви попитам, колко време ви отнема за да организирате една лятна школа? Доста. Кога започвате това, обикновено? Обикновено трябва да... Значи обикновено се започва още от края на предишната, тъй като, както споменах, се попълва анкета. Скоро идва време да се обобщат резултатите, да се направи един преглед на това, което сме направили. И после през февруари-март месец най-късно да видим какви, къде и кога точно ще се проведе школата през следващата година. И оттам нататък вече, тъй като всеки през учебната година до юни, началото на юни месец е зает по някакъв начин с училище и с университет, по-нататък следва един период на малко по-интензивна организация. Но за щастие това го правя не само аз, това го правим всички, които преподаваме. Имате ли помощници? Да, всъщност всички, които
преподаваме в съответната година, по някакъв начин сме свързани и гледаме заедно да се стремим, заедно да видим кое е най-доброто за точно тези ученици и студенти, участници, които са се записали за съответната година. Да, решавате какви да бъдат темите за лекциите. Добра нощ и успех на госта ви пожелава и Драгомир Драгомиров на Skype Нощен хоризонт. Това, което още бих искала да ви попитам, преди няколко дни, когато се срещнахме, от вас научих, че от тази учебна година латинският език ще може да се изучава по-задълбочено в училищата. Разкажете ни за какво става дума. Да, това е новина, както се казва, наистина, защото това е свързано с това, че аз съм преподавател, както няколко пъти се казва, в 17-то училище, където преди няколко години, тъй като тези неща не стават от днес за утре, нали, образованието трябва да се планира много внимателно години напред. Преди години предишният директор доктор Антуан Тонев имаше смелостта всъщност да въведе в учебните планове за гимназията латински език, да се изучава като чужд език, да бъде по такъв начин задължителен за учениците, съответно те да имат възможност да го изучават в профилираната подготовка, което според нови образователен закон означава по наистина разширено изучаване в 11 и 12 клас с по 7 часа седмично. И аз като преподавател съответно ми се падна тази отговорност да реализирам това нещо, което според новите условия, нали, нови образователен закон, който беше приет преди 5 години, за първи път се осъществява. Разбира се, в класическата гимназия е една непрекъсната традиция вече отдавна, повече от 40 години. Но в друго училище, което не е специализирано, но все пак е насочено, тъй като 17-то училище има дългогодишни традиции с изучаването на френски език и въобще на романските езици, това беше много подходящо да има и латински език. И съответно, тъй като нямаше създадени учебни програми по които учениците да се обучават. Това беше част от моите задължения като преподавател да съставя тези програми. Разбира се, след съвети от преподаватели от Софийския университет, от катедрата по класическа филология, от други колеги, това е процес, който отне доста време, както казах. И през миналата седмица, в четвъртък, всъщност бяха одобрени и последните програми. Така че сега не само в нашето училище, от тук нататък и в други училища, ако желаят да въведат латински език като предмет, вече ще има и учебни програми. Има учебни програми, има условия, ще бъде по-лесно. И това е за мен наистина и мисля, че за всички, въобще за цялата образователна система е хубаво, защото така се увеличават възможностите за учениците. Да, това ще бъде като задължителен предмет. Да, програмите са за задължително, нали, сега се казва задължителни учебни часове. Като задължителен, свободно избираем. Не. Като част от програмата. Част от програмата в задължителните учебни часове. Да, с оценка, нали, в дипломата ще получат сега първия випуск, който ще завърши сега, ще бъде 12-ти клас, така че те ще имат оценка в дипломата по латински, което по-нататък може да им послужи, ако кандидатстват и в чужбина, тъй като латинския все още се изучава по цял свят. Смятате ли, че имаме достатъчно специалисти, които могат да преподават латински? Да, защото в България има една сериозна традиция. Споменахме няколко пъти катедрата по класическа филология в Софийския университет, където е мястото, където се обучават бъдещите преподаватели по древни езици.
Тази година катедрата навършва 100 години от своето основаване. Предстоят празници по този повод и това е една сериозна традиция. Така че в това отношение аз се надявам, че тази година даже имаше доста голям прием, доста повече от обичайното студенти. Класическа филология. Да, класическа филология в първи курс. Те и специалност, която се ползва с подкрепата от държавата, така че това е добър въпрос и аз се надявам, че ще има специалисти, ще получава добър отговор. Които ще могат да преподават латински език. Наш слушател, господин Драгомиров, пита с какъв успех сте завършили, като знаете толкова много езици. Предполагам, че е с висок успех. Едва ли трябва да казваме някаква точно оценка? Да, класическа филология завърших с пълно отличие на първо място в випуска. Сериозно? Да. Невероятно. Димитър Драгнев е наш гост днес. Музика и след това последни минути с него, така че ако имате въпроси, сега е момента да ни позвоните след една песен, разбира се. Димитър Драгнев е наш гост днес. Ако имате въпроси към него, можете да ни позвоните на телефони 963-15-65 и 93-36-743 с код за София 02. Мобилният е 0889-202-207. Разбрах, че вашата школа има девизи. Да ни кажете кой беше девиза тази година или някой от интересните девизи отпреди? Да, понеже и в последните въпроси стана дума много за езиците, което е, разбира се, логично, но преди 3 години девиза, който измислихме за тогавашната школа, беше на старогръцки «Диатон досон простон логон», т.е. в превод «Чрез езиците към словото». С това казваме, че все пак, да, ние учим езици, но те, може би за пореден път ще го кажа, не са самоцел все пак, колкото и да е хубаво да се занимаваме с тях. Целта е да достигнем до словото. Слово е една много интересна дума, която всъщност и има не във всеки език. На български има, на старогръцки има логос. Нали? Това е всъщност една от първите думи, които въобще са написани на български език, слово, защото това знаем от житието на свети Константин Кирил философ, нали? С това той е започнал да превежда Евангелието. Слово е дума, която изразява много неща, и мисъл, и текст, и дума, свързва по някакъв начин тези неща, така че ние се опитваме да достигнем до това ниво на познание, всеки според силите и възможностите си. Иначе тази година девизът беше «Схоле пасонтон хорон», т.е. школа за всички сезони или за всички времена. Може би тук е интересно пък да кажем за думата «Схоле», откъдето, това е старогръцка дума, откъдето чрез много други езици се е получила и нашата дума «Школа» или «Школо», дума, която всеки употребява, често бихме казали. «Схоле» всъщност на старогръцки означава свободно време. И време, в което човек не е заед с някаква физическа активност, не е заед с някаква работа, някаква държавна работа. И оттам в един момент това е започнало да означава и училището. Дали? Защото точно училището ни отнема някакво време или именно защото училището е време, в което всеки се занимава с нещо повече от това, което е всекидневното. Така че оттам, разбира се, после през латински, после през съвременни езици, тази дума е достигнала до нашето време. Така че ние се опитваме именно нашето свободно време да бъде такова схоле.
на латински, това е също интересно. От една страна е просто заета думата, има заемка с хола от старогръцки, от друга страна има и превода оциум или отиум, който означава пак так, именно свободно време, противоположно на негоциума, т.е. на всички държавни задължения. Така че Сенека, известният философ Сенека, който това е със сигурност познато на много от вашите слушатели, е казал и non schole sed vitae discimus, т.е. не за училището, а за живота учим. Uh-huh. Всъщност има един цял трактат, който е заглавен De Ocio, т.е. за този Ocio, за това свободно време. И там той казва, че всъщност хората са граждани на две държави. Вижте колко някак модерна идея бихме казали. А Сенека го е казал още първи век след Христа. Едната държава, казва той, е държава на латинския республика, нали? Той говори, едната республика е държавата, в която всеки е роден, а другата държава е тази, в която общуват всички хора по света, независимо къде са родени. И той нарича майор республика, нали, по-голямата държава или по-важната държава. Това е близо до онова, което учениците казаха, че тези школи се превръщат в една общност от приятели, от съмишленици. Да, и ние това си говорихме, защото ето, днес стана дума по време на тази годишната школа, защото ето, нали, сега в момента има политически страсти, има здравна криза, много събития. Ние за тези 9 или съответно 5 дни се събираме и изцяло се посвещаваме на тези занимания. И всъщност Сенека, отговора на Сенека е точно такъв, че всъщност ние трябва да се грижим и за двете държави, т.е. и за това, което ни е насъщно като граждани в политическия смисъл на думата, но и за това, което е по-общо. Казахте ми, че сте донесли, не ви трябват слушалките, да, един цитат, който искахте да коментирате. Кажете. Да, наскоро ми попадна един цитат от Вилхелм фон Хумболдт от началото на 19 век, който даже в училище сега го сложихме като мото на нашата стратегия. Той казва още през 1809 година следното. Има такива познания, които трябва да бъдат всеобщи и още повече едно такова изграждане на възгледите и на характера, което не бива да липсва никому. Наистина всеки е добър за нечия, търговец, войник или магазинер, само тогава, когато сам по себе си и без оглед на особената си професия, той е достоен, самостоятелен и съответно на положението си просветен човек и гражданин. Ако училищните занимания му дадат това, което е достатъчно за постигане на тази цел, той ще овладее специфичните умения на професията си лесно и ще придобие завинаги свободата да преминава от една професия в друга, както често се налага в живота. Значи вижте колко актуално звучи, защото днес, нали, се говори как не се знае какви ще бъдат професиите след 10, след 20 години, как трябва да имаме гъвкави умения и познания, но всъщност тук Хумболдт, без да говори специално за древните езици, нали, той казва, че трябва да има трябва човек съответно на положението си да бъде просветен човек и граждани. Да. И аз мисля, че класическите езици, като именно доказали се през хилядолетията, като нещо важно, са едни такива важни знания, а и като следствие на това умения. Много ви благодаря за тази среща в Нощен хоризонт. Благодаря. До този час наш гост беше Димитър Драгнев, докторант в Софийския университет, преподавател по латински в няколко училища в София и създател и преподавател на лятната школа по класически езици за ученици и студенти. Аз се радвам, че такъв млад човек като вас подхожда с грижа за развитието и интелектуалното израстване на младите хора. Бъдете здрав, продължавайте все така всеотдайно с това, с което сте започнали. Има истина, има важност в това, което правите.
Благодаря за поканата. Надявам се да е било и интересно и полезно за всички слушатели. Дена.